след няколко часа проби, преход около няколко километра и смяна на може би 15 на различни воблери и клатушки, реших да сменя река Вит, понеже активността беше изключително малка. И в момента съм на река 8. Ще видя тук как са нещата, времето се пооправи. А оттатък, ако не знам дали се вижда на камерата, можете да видите една вида, която в моментът се разхожда по брегът, което не е добър знак, но какво да правим? Се надяваме, че не е оставила някой друг клен. Оп, ето го и първият. Ударим почти в краката. И той даже е хубав. Ето го. Чакай. Аз ще ви покажа и клатушката, на която се хвана. На пръв поглед не е кой знае какво клатушката. Дори самата мигания е много хубава. Но както виждате, има активност към нея. 3,5 грама е. Време е да го пускаме, стига да стоява извън водата. Единственото, което не ми харесва на тези клатушки е трябва да не сменят куките, понеже са с конте и по-трудно се освобождават тръбите. Хайде! Както виждате, само с няколко хвърляне и вече имаме едно горе-долу добро кленче. Докато на река Вит за толкова време само няколко малки писалки. Явно просто не ми беше ден на тази река. Въпреки че имаше доста хубави вилови, които ми харесаха, със сигурност ще я посетя отново. Но просто днеска явно не беше ден на реката. Оп, още с падането се хвана, като че ли не е голям. Аз ще го видим като го извадим. Не е голямо кленче, но с падането хвана. Ето го. Те се крият в водораслите и при самото цъпване веднага атакуват. Оп, отново с падането ще хвана веднага. Дано само да не се забива водораслите, че по-трудно ще го изпаде. Отново е малко пенчето. Даже много малко. С падането е веднага атакува. Надяваме се да се крие нещо по-голямо в тези водорасли. Оп, ето го едно пенче. Ето го. Стои в бързо, ето чека.
Айде. Оп, ето го едно кленче. Ето го, бандитът. Стоят до водораслите и само чакат да мине нещо. Айде. Айде, бе. Оп, още едно се хвана. Но не е много голямо. Ето го. И тази клатушка върши работа. Вече това кленче на нея. Оп! Хвана се, но се забива водостите. Дали ще се откачи? За сега не. Не е лошо кленче. Отново се забива водорослите. Ето го. Добро кленче. Чакай. Айде. Плавам отново оттатък до самата върба, където е дали няма още някое. Проблемът е, че има много водорасли. Оп! Точно 15 се хвана едно. И то е горе-долу със същата големина. Ето го. Малко по малко. Както казах, проблемът е, че има много водорасли. Това затруднява воденето на клатушката. Айде. Това затруднява воденето на клатушката. А и ако се хване случайно някой по-голям, има опасност да се забива водораслите и оттам да се изтърве. Но да се хване, пък след това ще го мислим. Оп, хвана се, но е доста малко. Ето един бебок. Айде, бягай да пуснеш. Оп! Хвана се едно кленче отново. Не е много голямо, но се забива водорслите. Ето го. Но хубаво кленче. Айде да стиш. Оп, с падането се хвана и това ми се струва, че добре, бе. Определено както дърпа ми се струва, че доста добре, бе. Сега ще видим дали ще успеем да го извадим. Дали се е закачил добре. Определено е доста добър клен. Се опитам да го избутам до бергът. Хванал се изключително леко. Ето го. Страхотно чудовище, погледнете.
Това наистина вече ми е най-големият клен. Вижте колко леко се е хванал просто. Едвам се е закачил. Чакай. Погледнете за какво чудовище стана после. Каква дебелина. Гледайте. Сами може да видите, че може би към нещо между 45 и 50 см. Доста добър екземпляр, наистина. Чакай, ще те вънаде. Той сам се върна, както и ще е. Толкова снимки му стигат. Наистина доста добър клен. И вижте къде беше. Не беше в дълбокото, не беше оттатък, където са укритията, а просто беше на самото течение. Чакаше нещо да падне, за да го хване. Радвам се, че успях да го извадя. Продължаваме да видим дали има още нещо. Но след този клен, каквото и да хвана, ще ми се струва малко. Ето за това, колеги, когато отидете на едно място, без значение река, язовир или каквото е, ако нямате слука, просто сменете. Просто може да не е вашия ден за този водоем. Видяхте на река Вит. За първи път наистина я посещавам. Доста хубави места намерих, но нямаше никаква активност. Единствено дребни рибки. Докато тук за първи път посещавам. Но виждате, доста чести, малки и средни. В случаят и един доста добър клен се хвана. Остава да търсите, да експериментирате. Ако не става с една примамка, пробвате с друга, докато просто оцелите. Оп, ето едно пенче. Ето го. О, кленче. Чакай. Айде. Оп, ето го едно кленче, но е малко. Да не кажа бебе. Оп, още едно, но и то е същата големина. Явно на това бързо е, че има само дървосък.
Хвана се едно тънче. Ето го. Още един красавец. Този маник наби се едно тапон, набите изкача от водата. За днеска мисля да това е болът. Аз съм доволен от този болът. Имаше доста риби, повечето малки, няколко средни и един хубав кефал. Някъде около моят личен рекорд. Сега дали е няколко сантиметра повече или по-малко, няма голямо значение. Като диаметър определено беше по-голям от предният, който хванах. Но дължината може би е сходна. Видяхме и вида, направихме си една хубава сходка. И мисля вече да приключвам. Оглътнях доста. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате за каналът. Можете да харесате видеото, можете да го споделите с свои приятели. И не забравяйте да натиснете камбанката след като се абонирате, за да получавате известия, като кача нови клипове. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Желавам наслука на всички и все по-често да подобряваме своите лични рекорди. А да се случва това, разбира се, пускайте рибите или поне по-голяма част от тях